Здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в днешното видео, в което ще говоря малко по-тихо, но за сметка на това ще съм по-близо до микрофона, защото в момента едва през нощта, преди малко свърших с решаването на задачите по математика, които имах да реша и просто реших, че трябва да запиша видео, тъй като стигнах до момент в играта, в който съм на една от най-интересните мисии. Както знаете, аз правя стримове, само че тези стримове са основно на не толкова интересни мисии. Когато има интересна мисия, ги заснемам и качвам на клип в канала. Така че това е една много интересна мисия. Това е Realm Between the Realm. Това е царство между царствата. Ето го, вижте колко яко изглежда. Йотенхайм Тауър. Вижте тези хора с как търпат въжетата. И отваряме и влизаме, дами и господа. Ето го това място. Сега, както знаете, има 4 врати. Една, 2, 3 и 1, 2, 3 и 4. Точно така, ето вие ги виждате. И сега е време от всяка врата да изкачат някакви създания и ние да ги трепим. Така. Първо започваме с... Всичко се тресе, между другото, джойстика ми се тресе доста, ако трябва да бъда честен. Всичко се тресе, някъде се мърдаме всъщност. Отварят се вратите, ето изкачат някакви неща. И обаче с брадата ще ги оправим набързо. По-скоро май искам, че ще да е по-лесно. Ето, да ги разчистим набързо. Така, easy peasy. Затварят се вратите и продължаваме напред към следващия бос, като със всеки следващ бос би трябвало да стават по-трудни. Остава сега. Това са всъщност различните босове от различните етапи в играта. Сега се отварят вратите. О, ето го всъщност елфите, които, както знаете, са доста интересни. Обаче имам някакви оптимизирани елфи, които, както виждат, са доста така... Не ми се активира щита тук. Не знам защо. Става лошо. Да го пробваме с брадата също. Накъсан, но почти да сме, убихме го. Всичко е 6. Вземем още на хилче, тъй като зелено. Сега всъщност чак на вас сега ще ви излезе как светват в зелено вратите. Сега ще използваме рейджа, тъй като няма да е тук. Тия обаче също се казват май тегави.
че не говоря много, просто не се съсредоточен върху играта. Така, затварят се на този път. Сега какво ще изкочи? Сега трябва да е червено всъщност. Ето, и сега след малко, ето изкочи и червеното. Муспелхайм. Не гледам какво е това. Ама ги имаме горила. О, има и някакъв друг Дауди Мунор ли къв? Трябва и с него да се справим, би трябвало сега да се постегне малко, защото този мисля, че е труден бос. Да трябва да ни е пречка. Между другото, тъй като стъпи и всичко става леш, защото този е огнен. Това не трябва да се случва, но сме решили и този проблем. Може би следването ще ни вземе повече демидж. Със следваните стрели искам да кажем. Нищо го съборихме на земята, точно така. Еми готово пичове, ето го на земята е. Сега трябва да го финишнем. Да, тук също трябва да го бием. Раз, два, три, бам! И сега тук с бразата штрак, ето го. Ето го финалното завършване на нещата. И камъка, разбира се. Перфектен завършък отгоре. И така. И мисля, че това беше от тази мисия. Всъщност ще продължа още малко да цъкам, тъй като си мислех, че беше малко по-дълга, но мисля, че е това. В смисъл, червеното беше най-бос файта. Между другото, вижте детайлите какви са красиви. Вижте тук на земята, не знам дали се вижда, да, вижда се в момента колко красиво е това място тук. И тия златни порти, просто уникално. Ако ме питат хората, бих живял един ден в God of War света. Но само за един ден. После се връщам пак в реалността. Защото, както знаете, God of War е интересна игра, просто защото не е свързана с реалността. За нас хората реалността е скучно нещо, но когато избягаме от реалността, винаги се случват най-ужасните неща. Когато, примерно, при мен няма как да стане, защото аз съм доста... Всъщност, тук трябва да излезем. Излязахме директно в Мидгард. Всъщност, ето го, сега го виждате чак, ето го Йотенхайм, който ни чака. А не по-скоро Йотен Мурли, как се казваш там. Тази голямата змьорка. Ето го моста, отзад, както виждате, се мърда към нас. И вече сме готови, да се вика. Да продължаваме напред. Между другото, научи се да правя това купче на Рубик. Скоро, ако искате, всъщност то не е купче на Рубик, то е Мега Миникс. По-скоро Мега Миникс се казва. Имам и такова с пъзелчета. Имам и петорно. И сега се уча да ги правя. Това мога да го правя. Това с пъзълчетата също. Ето вижте как изглежда. Обикновеното стандартно купче на Рубик също мога да го правя. Това златното също се научих да го правя. То е с форми всъщност. И също така пирамидката също. Единствените купчета, които не мога всъщност е само това 5 на 5, което е. То е доста тегаво и все още се уча, но ако искате някакви видеа свързани с тях, мога да ми пишете коментар. Защото то да лайкнете е ясно, ама трябва да ми пишете и коментар, за да видим какво... За да видя просто дали искате. Защото между другото съм си го мислял, обаче за момента не съм... Между другото вижте статуята колко е красива човек. Буква, ето мале статуите какви са красиви. Сега тук спрях да видите каква красота, какъв детайл. Това е просто най-красивата игра, която съм играл някога в живота си. Също така извинявам се, че нямам глас, буквално нямам гърло, защото ходя да гледам волейбол. Може да гледате моя волейболен влог, свързан с Европейското първенство по волейбол за мъже през 2023. Може да гледате влогът ми. То не е влог, то е по-скоро едит. То е 2 минути някъде и мога да гледате в канала ми.
едно от последните видеа. Пак сме в Тир Темпъл и е време да отидем на някаква друга дестинация. Може би къде ще видим при майката. Ето го спартанското лого. Нещо заби между другото стриминга. Ето сега пак се пусна. Извинявам се, ако е забивал на моменти. Това е заради стриминга. Скоро ще сменям платформата, през която скрин рекордвам. Сме готови. Ами да, като цяло. Travel Crystal, точно така. Ние в момента не можем да минем през портата, тъй като има кристал, който свети и ни пречи да минем към моста, на който трябва да отидем всъщност. Моста към най-високата част на планината, за да разпръснем прашеца на майката. Затова сега ни трябва другото око на Мимир, защото той е само с едно око. Не знам, ето сега, чак сега може да видите долу. Ето сега може да видите. С двете си очи той може да осветява и трябва да разцепим този кристал. Пичове, надявам се клипа ви е харесал. Сега ще го спра. Ако е така, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала, задължително с камбанката. Аз бях Иво и ще си видим в следващото видео. Чао, чао!